Спасе, да започнем с това. Оставаш ли в ЦСКА през пролетния полусезон на първенството? Ами, оставам, щом съм тук, значи оставам в ЦСКА. Чувствам се добре тук. И лагерът потича много добре. Тренираме, готвим се за полусезона. Доста се заговори около твоя трансфер във Волга. Доста неща се писаха, изписаха. Каква е истината, твоята истина за това, що не се стигна от трансфер? Ами, аз колко чета, се пишат някакви неща, излезне кой знае какво е станало. Просто отказах да отида там. Мисля, че на този етап ще ми е по-добре тук в ЦСКА. Има още какво да дам за този отбор. И за сега... Не за сега, сега си оставам тук в ЦСКА. Пък ще видим нататък какво ще стане. Колко време ти бе нужно да вземеш това решение? Отиде до Анталия, може би с нагласта да подпишеш. Там ли се промениха нещата? Ами, отидох там да уточним моите условия. Първо, аз не съм казал, че на 100% ще остана там. Отидох, видях и прецених, че на този етап ще е по-добре за мен да останат в ЦСКА. Говориш, че се оплаша едва ли не от руснаците, че едва ли не сте принудили да стоиш там, затворили са менеджера. То си списаха много работи, но това не е вярно. Въобще не е имало нищо такова. Отидохме, поговорихме, отказах, много добри условия ми предлагаха, но просто прецених, че на този етап ще ми е по-добре тук в ЦСКА. Но те работи, къде се пишат, че съм бил затворен, оплашил, менеджерът ми бил останал като заложник. Това въобще не е вярно. Последните няколко дни оферт от Кьон се появи. Има ли реален интерес от немците за теб? Ами, аз преди месец и половина бях разбрал, че има запитване за мене, но нищо конкретно. Това, къде се пише, че съм бил отказал на Кьон, не е вярно. Ти готов ли си вече да излезеш да играеш в чужбина или на този етап искаш да се докажеш още тук пред феновете на ЦСКА? Ами, щом съм отказал да ходя във Волга, значи съм преценил, че на този етап за мен е по-добре да се остана тук в България, може би за 6 месеца, може би за година, за 2. Това времето ще покажа. Как прецениш нещата тук в ЦСКА? Как се работи? Има ли настроение при мачовете? Малко по-различно вече с млади треньори. Ами, настроение има. В момента лагерът протича много добре. Има настроение както, така е, базици. Лагерът е много добре в момента. Тренираме здраво и се готвиме за първия матч с Левски. Може би заради това, че се очакваше да подпишеш с Волга, се взеха футболисти, които така да играят на твоята позиция. Конкуренцията става по-сериозна. Ще се прибориш ли? Ами, конкуренция трябва да има във всеки отбор. И мисля, че тук при нас има конкуренция и се надявам да се пребора, и за да мога да съм титуляр. Започна да играеш при Милен Радуканов като нападател в някои от матчовете. Харесва ли те повече на тази позиция? Вкара немалко голове. Ами, аз лично като нападал се чувствам много добре, но това треньора трябва да го прецени, дали ще ме пуска като нападател, халф. На която и позиция да ме пуска, мисля, че трябва да се справя. Кой е най-запомнящия си момент от изминалите мачове? Може би гола последния? Ами, да, гола срещу Порто, мисля, че много добре го запомних и винаги ще стане в моето съзнание. Аз тогава още на стадиона казах, че този гол продава. Мислиш ли, че това е изиграло така роля, за да има интерес към теб? Ами, може да, това все пак си е Порто, да вкараш на Порто гол, не е никак малко. И то красив гол. Ами, да. Докъде може да стигне ЦСКА тази година? Малко изоставате, не малко, доста изоставате от Литекс. Има ли някакви шансове за първото място или Лига Европа? Ами, изоставаме, но да се надяваме, че ще наваксаме. Затова се готвиме много сериозно, за да може сега през предстоящия полусезон да колко може по-напред. Увеличавате се в Пиринската школа, още двама футболисти дойдоха от Благоевград, завземате територии, ако мога така да се изрази. Ами, това е радващо, че идват от Пирин футболисти тук. Така може да се чувстваме по-добре, повече хора от Пирин тук. Мисля, че тези хора могат да дадат за ЦСКА, да са полезни за ЦСКА. Боли ли те за това, което става в Пирин и всичко това, което може да се случи на отбора като цяло? Ами, нормално, боли. Все пак играл съм в този отбор. Малко или много са ми дали нещо за дойда тук в ЦСКА. Много ясно, че ще ме боли. И се надявам нещата да се оправят, да се намери някой, който да спонсорира отбора.
и да тръгнат правя път. Да се върнем само за малко тук на базата, където се готвите. На 200 км от България се намира тази база. Твоята оценка, защото на нас ни прави изключително силно впечатление, в България няма такава. И то за отбор, който не е от най-големите в Гърция. Ами, за съжаление, в България условията за тренировки и базите са зле, няма какво да се лъжиме. Но виждате тук прекрасни условия. Мисля, че отбора тук на Ксанти, къде сега не знам на кое место са, но изключително добра база имате.